Здравейте, читатели и зрители на Диспорт! Ние сме Павлета Рашкова и Симона Георгиева и отскоро сме част от екипа на Диспорт БГ. Идеята ни е да ви представим в няколко последователни издания нова спортна рубрика на тема «10-те най в спорта». Ще ви бъдем компания всяка сряда в YouTube каналът на Диспорт, Facebook страницата ни и на сайта ни Диспорт БГ. Ще разглеждаме теми от футбола и спорта по ваш и наш избор, подредени в класация от 10-то до първо място. Казваме вас, защото искаме да бъдете част от нашата рубрика, като ни давате предложения за темата на класацията ни и дадена позиция в нея. Все още обаче си нямаме име. И това е първата ни задача към вас. Ако искате да бъдете наши кръстници, имате бойната задача да ни предложите вашите идеи за име на рубриката. Ние ще си харесаме три от тях, а вие ще може да изберете своя фаворит. Очаквайте ни скоро всички канали на Диспорт. А ние очакваме вашите коментари там. До скоро!